Безкрайни благодарности на нашия спонсор Автосервис Дега, автобояджийски и телекиджийски услуги и пътна помощ. Огромно благодаря на Great Wall Автостил, представител на българските автомобили Great Wall. Благодарности на Христов Дизайн, индивидуални проекти оптичен тунинг. Благодарности на Берлина, автокъща и авточасти. Няма такава победа! Сърцето от кеф. Победа за номер 30! И Ангел плаче! Сълзи на радост! Тази покугалки е там, бе! Нека към стартовете се отправят. Това е полуфинал. 38 и 36 за полуфинал.